много се радвам, че си гост в Щастливите хора. Занимаваш се с много интересни неща. Разкажи на зрителите ни какви точно. Битбоксът ми е дългогодишно хоби. А пък спрей пейнт арта и специално рисуването по-професионално се занимавам. Нов български университет съм завършил анимационно кино. И спрей пейнт арта или спейс пейнтинг, също известен по този начин, е доста интересна техника, която предразполага различни работи. Главно към космоса е ориентирана. В самото начало, аз когато започнах да се занимавам с това, имаше може би 2 или 3 клипа в интернет, от които можех да видя горе-долу как става. Но доста трудно, докато стигна до самото на какъв материал се рисува, с какви точно бои, спрейове, подръчните материали, вече са ясни. Всеки може да си използва вестници, списания и други такива работи. Не е нужно някакви специални платна, материали? Аз специално рисувам на картон, но може като цяло на всякакви повърхности да се рисува, стига да се преценят няколко от нещата. Всъщност се рисува изцяло с спрейове, т.е. това е специфичното. Да, само с спрей се рисува. Всичките бои отгоре са само спрей. Са същите, които са за графити или... Аз честно казвам използвам точно такива, които са за графити. Няма други бои, главно даже и четки няма. Всичко е гъбички. Примерно се използват, някои хора използват и стари чорапи, примерно, за някои ефекти. Вече съвсем свободно се работи, всеки както иска си избира техники. Спейс точно заради космос ли или по принцип всичко, което виждаш в пространството? Може би заради космос, но наистина има много интересни работи се правят. Може пирамиди, планини, и вече е въпрос на въображение кой какво би могъл да измисли, за да го направи. И да знае как да го комбинира така, че с определените подръчни материали и с спрейовете да направи нещо, което да е готино. Портрети рисуваш ли? Лица? Портрети не. Не се получава или просто на теб не ти е това, да ти идва отвътре, така да се каже? Мен като цяло не ми е интересно да рисувам портрети. Правил съм, получавали се, но там е вече съвсем друг тип рисуване. Пък и аз съм се събрал с 10 колеги, които един прави това. Нали? Ако някой ми поръча портрет, аз го прехвърлям на някой от моите колеги. И портрети гледам да не се занимавам, защото като цяло не ми е интересно. Специално, ако някой даде снимка, искам такъв портрет. Иначе лица рисувам, но не чак толкова реалистични, по-като илюстрации, като карикатури, даже не бих казал, но... Като анимационни герои. Да. Първо започна да рисуваш и тогава реши да следваш и това или обратното? Предполагам, че първо си почна да рисуваш. Аз още от ранна детска възраст си рисувах. По тетрадките почнах в училище. И всичките тетрадки си ги бях издраскал отзад. След това вече в гимназията си правих целият чин, бях си купил такива цветни химикалки, фулмастърчета и разни такива работи. И много ме беше яд, като дойде края на срока. Точно съм нарисувал много добре целият чин. Даже се разменях с този, който седеше с мен, за да мога да нарисувам и от другата страна. Учителите сигурно са се потрисали, така да се каже. Да, и когато идваше края на срока, чистачките изчистваха целият чин и аз трябваше да започнем от начало. И след това реших, че ми е доста интересно анимационното кино и се колебаях между графичен дизайн и анимационно кино. Но Всъщност ти сега учиш анимационно кино, така ли? Аз завърших миналата година. Всъщност един анимационен филм, предполагам, че изисква създаването на безброй много рисунки, поне отстрани за човек, който не разбира, така изглежда. Аз с самото начало си мисля, че става по-лесно, честно казано. Значи не е само да изглежда. Да. Да речем, в една секунда има 24 рисунки на едно човече. И всички трябва да ги нарисуваш на ръка. Да има едно движение, примерно така на ръката. Има няколко, те се правят ключове през по-големи такива интервали, нали? Да речем от тук и вече тук готова рисунка и след това се правят тези, които са междинните фазите. Има разни тарикатски такива врътки, които се правят, но като цяло не е много лесна работа. Тези картини, освен на картони, които спомена, че ги рисуваш, къде другаде, на какви други повърхности могат да бъдат създадени?
Честно казано, може би почти върху всичко. Има, да речем, на земята няма да стане, но рисувал съм и върху коли, върху мотори, върху също така имаше един пич, който ми беше поръчал една картина на дъска. В смисъл... Кой ще прави тази дъска? Ами той имал си в неговата стая огледал, което е сложено на такава дебела дъска с някакво фолио и искаше още една такава дъска си сложи, но с картина отгоре. И ми прати дъската от Петрич, мисля, че беше. Прати ми я, и аз се нарисувах и му я пратих обратно. Изрисувана дъска. Да. Любопитно ми е пък върху колите и върху моторите хората какви картини искат да видят там, с какво искат да бъдат украсени. Ами, доста различни хора, доста различни желания. Имаше едно момче, така един приятел, дойде с една кола и вика, искам да ми я нарисуваш, утре идваш и почваш. Аз му казвам, чакай сега, да измислим какво. Няма значение какво. Давай нещо, вика, ти ще го направиш готино. И така може би за един ден му нарисувах целият преден капак и половината кола отстрани с такива космически пейзажи. Имаше 2-3 планети, планини, водопади, отдолу имаше едно море, как вече морето слизаше надолу по колата. Интересно се получи с 3-4 цвята. На мотор, нарисувал съм кросов мотор, там искаше смъртта да му нарисувам и някакви. Доста странно за мотор. Еми да, въпрос на вкус като цяло. Така е. Добре, а битбокса, откъде пък дойде това хоби и тази страст? Ами битбокса още в 8 клас с един съученик, който в момента е, как да кажа, световен шампион по битбокс, скилър. С него започнахме да издаваме звуци, даже не знаехме, че се казва битбокс и... Не знаехте тогава? Да, нямахме никаква представа, че това се казва битбокс и че изобщо има такова нещо. Просто си правихме тупци, нали? Чай сега ще го направим двамата заедно. Той прави едно, аз правя друго. И един приятел на мен ми каза, абе ти знаеш ли? И той, това е тук битбокс, дръпни си това, дръпни си оня. И аз така викам, супер. И се връщам в училище, казвам, Сашо, това е битбокс. И вече почнахме да се занимаваме по-сериозно. Той доста дръпна и той се занимава и доста така по-сериозно, казваме, че по 2-3 часа на ден гледа да отделя, ако има възможност. И тренировките дават резултат. Да, това ще да кажа, че той излиза, че е като тренировка, не е просто така да ти дойде музата и айде. Ами да, единственото, може би най-хубавото на битбокса е, че не ти е необходимо почти нищо, за да правиш битбокс, само устата ти. И излизаш навън, аз примерно като ходих на училище и като съм първа смяна, излизам сутринта в 6:30, примерно, няма никой на улицата и докато си ходя към спирката и тупци, и си правя някакви такива мелодики, битове и готино се получаваше вече. Това беше също положително, че двамата заедно се занимавахме се учихме взаимно, аз измислям един звук, който след това впоследствие се оказа, че не съм го измислил, аз ми целият свят го прави, примерно. Откривам, аз преоткривам някакъв звук, той преоткрива някой друг и си ги обменяхме и така ставаше по-бързо, защото се бутахме взаимно. А битбокс има ли някакви техники, които се заучават или всичко е на импровизация? Ами има така главни неща, които трябва да се почне от тях, може би. Има хора, които съм гледал и в България, доста се разрасна битбокс в последните години. Има някои, които имат много добра техника, но самите им звуци не са толкова изчистени. Има и обратното. Хора, които правят наистина много хубави звуци и изчистени, няма никакви такива мляскания и работи отстрани, но пък самата им техника им куца малко. Въпрос на комбинация, може би, и вече на много тренировки. А битбокс всъщност няма общо с гласовите данни, т.е. не е нужно да можеш да пееш, за да създаваш битбокс. Ами... Или, не знам. По принцип не е нужно, но всяко такова нещо помага. Вече ако можеш да пееш и имаш така чувство за ритъм и за мелодия и за музика, това помага. Може да си правиш мелодии, даже има и такива импровизации, които можеш да пееш и също време да правиш битбокс. Което е един плюс, особено на някакъв така по-голямо мероприятие, ако се отидеш на състезание. Там вече има доста критерии, шоу, как ще го затапиш то от среща, да му направиш нещо
Какво трябва да направиш? Ами, да си по-добър от него с нещо, да впечатлиш журито по някакъв начин, така че да изберат тебе вместо него. И там вече има елемента, нали, точно на битката, защото там целта не е само да покажеш, нали, колко си добър битбоксър, ами да направиш някоя шега с него, примерно, или да го сбъркаш нещо, примерно, той да се притесни, да се обърка след това, като прави нещо той. Като надиграване. Да, точно като надиграване. Както в танците се показва, нали, кой е по-добър, нали, брейкденс, примерно. Там кой ще направи по-сложна чупка. Те се предизвикват пак един към друг. И при битбокса е подобно нещо. Като то в общото, в почти всички такива хип-хоп елементи, в, нали, фристайл баталите, кой какво ще каже на другия. То е по същия начин, само че при битбокса с звуци се казва. Тръпка ли? Ами да, определено. И като излезеш, ако излезе, примерно, един ансамбъл от 50 човека да танцуват на сцената, нали, всеки си мисли, те може точно мене да не гледат. Ама когато излезеш да правиш битбокс, излезеш главно сам. И, примерно, ако излезеш пред публика от между 1000 или както е на батъл, около 10 000 човека идват, и знаеш, че цялата публика гледа в тебе и чака да видиш какво ще направиш. Може да не направиш нищо, ако се притесниш сериозно. Също е доста голям фактор, нали, излизането на сцени и самата артистичност и подготовка да не се притесняваш да правиш такива, нали, целият батъл, защото всичките момчета се притесняват. Няма да е, че, нали, смисъл, въпрос на колко пъти си излизал на сцена. Всеки се притеснява. Аз съм излизал много пъти, пак така, като излеза на такава сцена, ми е притеснително, нали. Сценичната треска си остава. Да, но нали, така се потиска малко, но винаги е тръпка да излезеш пред сцена и да накараш по някакъв начин хората да се изкефат супер много, да викат, да експлодират цялата публика от... Хората, значи, наистина се радват, като гледат битбокс, т.е. зарежда ги това с емоция. Ами да, аз много се радвам, че сега на световното първенство и в мъжете, и в жените имахме световни шампиони. Двете дисциплини световни. Браво! Да, в мъжете скилър срещу един французин беше доста спорен батъл, но се радвам, че, нали, той спечели. А пък при жените печенката, тя от Плевен, и тя спечели пак също една французойка. И така доста мощно 2 световни титли идват в България и това много, много запалва хората да се интересуват повече от това. Нали, те са българи, пък са станали световни шампиони. Вече си стигнал до момента, в който учиш други хора на битбокс и на въпросното рисуване, да не го бъркам, спейс пейтинг, така ли беше? Да. Има ли така хора повече, които да проявяват интерес и какво е чувството пък да учиш другите? Ами, в спейс пейнтинга напоследък навлизат така, виждам разни момчета, почват да правят опити, рисуват, даже има и други вече, които ги виждам, че правят така стрит шоу, излизат да правят на улицата да рисуват. Аз от доста повече време се занимавам, защото... Значи хората все пак са любопитни така към това, са доста съвременни изкуства. Ами да, и сега спейс пейнтинга, нали, не е чак като битбокс, защото битбокс е нещо, което много силно навлиза и там са малко по-различни нещата. При спейс пейнтинга още не е известно, но определено е много интересно на много хора. Аз като застана на улицата да рисувам и събират между 10 и 100 човека, примерно, да ме гледат. Случва ми се много хора да се събират, да чак не могат да гледат и така се катерат, нали, един по друг, бутат се, нали. Един път даже имаше една случка, където ни щяха да се сбият за една картина. Аз се нарисувах и аз ще я взема тая. Не, аз съм я харесал, нали. И аз викам не се такова, нали. Аз ще нарисуваш още една, ако трябва. Само мир да има. Да, точно така. Но се надявам да има все повече интерес и този вид рисуване, нали, изкуство, така да го нарека, още не е много известно и много хора не знаят за него. И има, нали, пак навлиза, бавно навлиза, но интересно, определено интересно, ползват се много цветове и възможностите са наистина огромни. Добре, а иначе щастлив човек ли си? Тоест не иначе, ами по принцип щастлив човек ли си? Ами да, като цяло щастлив съм. Това пак е въпрос на обстоятелства, но
Мисля, че съм така доволен от нещата, които правя. Радвам се, че има интерес. Сега и тази школа, която се опитваме да засилиме, да стане по-интересно, хората да видят, деца да идват да се обучават, не да правят глупости, ами да идват и да научат нещо.